Здравейте, приятели! Честита нова година! И само щастие, късмет и любов и весели празници! Сега, в това видео съм решила да ви покажа моите рисунки. Аз съм ги прекопирала от един в YouTube Art Kids Club. Пишете. И ще видите един човек с едно дете. Не с едно, с деца, които рисуват и са показани сравнения. Как той рисува, неговата рисунка и после тази на детето. Някои рисунки са ми оттам, прекопираме до ден, а други не. Нека да не губим повече време и да започваме, защото нямам търпение да ми кажете какво мислите. Ето е първата рисунка. Тя не е от Art Kids Club, но е от училище. Го прекопирах. Снежно човече. Много сладко. Аз много го харесвам. Тук се виждат другите тайни, които не бива да се виждат. Не. Ако някой от вас чува играта за Five Nights at Freddy's, може да ми пише в коментарчетата долу. Освен мои са ученички. Ради, аз знам, че ти ще напишеш нещо, но няма проблем. Това е пазачът. Направил съм го не, че е ядосан. Просто казва well shit. Както и да е. Нека премина към следващата. Проклятие на нещо се вижда. Не бива така. Следващото е това нещо. Извинете, че не е доцветено. Просто нямах време да го отцветя, но го нарисувах. Ох, проклятие. Изчакайте един момент. Следващото е тази рисунка, пак е моя, но отцветена този път. Да, много ви хареса. Тук. Не е това, а следващото, което нарисувах, това е днес. Тази котка, която е супер сладка. Само, че грозно съм я отцветила. Нищо. Важното е, че имам нарисувано. Следващото, което нарисувах вчера, е това кученце. Пак от Art Kids Club. То е супер сладко. Какво беше? Чихуахуа. Да, чихуахуа е. И последната рисунка, с която най-много се кефя, е булдочето. Пак съм го рисувала. И извинете хора, но това не е жълто куче. Не е жълт булдог. Абсолютно не. Аз изключено да е жълт. Исках да направя бежев цвят, ме стана жълто. Много сладко. Аз много го обичам. И така, приятели, това са моите рисунки. Дано са ви харесали. Напишете долу в коментарите какво мислите. И така. Весели празници. Честита 2017. И не дайте да ставате като мен, вместо 2017 да пишете 2016. Защото аз просто качвам вече. Искам само да ви кажа, че утре ще получавам нова кукла Monster High. Класическа Дракулора. Защото аз много обичам Дракулора. Куклата самата много ме кефи. И да. Така. Довиждане и весели празници. Абонирайте, харесвайте и коментирайте. Чао!